Здравейте отново! Да поговорим пак за политика, защото като виждам новините, като виждам протестите, като виждам изявленията на нашите политици, участията им по телевизионни програми, предавания, YouTube канали и разни други средства за масова дезинформация, наистина имам чувство, че има нужда да си поговорим за политика. Сега, този клип го правя за обикновените хора. За хората, които всеки ден ходят на работа, които си гледат семействата, които си плащат сметките, кредитите, които имат животни, които се грижат за земята и за всеки един нормален българин. Ще говоря на обикновен български език, простичък, за да може всеки един да му разбере. Сега, какво е суверенитет? Суверенитет е правото на една държава сама да взима решения за благополучието и развитието на собствените си територии, както и на прилежащите към нея такива. Какво е държава? За да може една държава да има суверенитет, тя има нужда от три неща. Първо, тази държава има нужда от територия, която да обитава. Второ, тази държава има нужда от армия, която да защитава територията, която обитава. И трето, тази държава има нужда от парична единица, за да може да търгува с съседните на нея държави. Това са трите елементарни неща, от които има нужда всяка една държава, за да бъде суверенитетна. Така, какво е еврозоната? Първо да започнем от по-далече. България има територия. Имаше армия, имаше златен лев. В момента ние членуваме в Евросъюза. Границите ни са отворени. Което автоматично означава, че нашата територия е обща. Тоест, ми нямаме територия. Имахме армия, да, ама сега сме в НАТО. Армия не ни трябва, защото тая армия, тя няма и какво да пази. То като нямаш територия, за какво ти е армия? Остава ни само паричната единица. За да можем да търгуваме с съседните на нас територии. Сега се опитваме да унищожим и нея. По-точно някои хора се опитват да унищожат нашите политици с висше образование, умни, експерти, на които дават трибуна в телевизии, подкасти и тем подобни дезинформиращи населението неща. Защото няма как по друг начин да ги определя, освен неща. Съответно, малко по малко се опитваме България да унищожим. И трябва да ви кажа, че доста добре се справяме. Завидно. Какво се случва, когато изхвърлим българския лев в коша и започнем да използваме еврото? Първо, Европейската банка решава колко пари ще отпуска на България, за да покрива годишните си разходи. Второ, когато решим да си купим къща,
апартамент, имот, какъвто и да било, ама нямаме пари и ни трябва кредит, Европейската банка ще решава, ще вземем ли ни кредит или няма да вземем. Пресен случай Гърция. Това се случва, когато друга държава управлява паричната ти единица. Гърция има да дава пари и изведнъж гърците започнаха да теглят само по 50 евро от банкомат. Без значение колко пари имаш ти в банковата си сметка. Тоест, до там със суверенитета. Значи, Българска агенция по храните е започнала да дава оферти на производителите на вино да се унищожават лозята. Предлагат им по 5000 лева или 5000 евро за декар. Не знам със сигурност. Защо Българска агенция по храните, респективно държавата, се опитва да унищожи земеделието и животновъдството? Защото когато имаш земеделие, когато си произвеждаш храна, правиш си вино, гледаш си животни, ти си независим. На теб не ти трябва да внасяш, не ти трябва да ходиш в Била, нямаш нужда да ходиш в Кауфланд. Теб не те интересува колко пари струва агнешкото на Гергьовден. Не ти пука, че сиренето е по 20 лева или 30, защото ти си произвеждаш. Когато ти си произвеждаш, не купуваш. Когато ти не купуваш от Кауфланд, твоите пари не отиват в Австрия. Те се стоят в България. Което за Евросъюза не е добре. Защото казват, няма бизнес. Няма бизнес за тях. Именно затова идеята е България да стане регион, в който да има перки, соларни панели, заводи за изгаряне на промишлени и битови отпадъци, т.е. буклуджийницата на Европа. Ние ще бъдем като един голям скрап, където цяла Европа да си хвърля буклука. Ще си купуваме от Европа хляб, мляко, яйца, домати, краставици, месо. Единственото право, което ще имаме, ще е да работим и да си даваме парите там. Това се случва, когато влезем в Европа. Какво означава приемането на еврото? Това означава всеки един от нас, който има 1000 лева в джоба, да ги даде на Европа. Европа ще ги направи 500 евро. И от тези 500 евро ще ни дава да си купуваме хляб, да си плащаме сметките, да живеем. Но ще ни дава, когато тя реши. Ще ни дават колкото тя реши. Тоест, парите, тези 1000 лева, които имаме в джоба, вече няма да са наши. Те ще са на Европейската банка. До тук с финансите. Референдуми. Редно е народа да бъде питан. Иска ли, не иска ли да се смени паричната единица? Иска ли да изхвърли на боклука българския лев, за който нашите баби, дядовци, прабаби, прадядовци са работили?
за да го направят това, което е било. Това, което е. Искат ли да захвърлят един национален идеал в кофата? Но нашите политици твърдят, че ние, българските граждани, сме прекалено глупави. Ние не разбираме. Ние не знаем. Съответно, ние не можем да вземем решение. Нямаме право на референдум, защото България подписала договор. Референдума бил противоконституционен. Сега, може и да не съм прав, ама какво ще стане, ако ние не го изпълним този договор? Не е ли най-важното нещо в Конституцията, една от първите глави, не е ли записано, че държавата е длъжна да се грижи за благоденствието на народа? Не е ли написано в Конституцията, че суверена на държавата е българския народ? Аз не си спомням да съм подписвал договор за присъединяването на България в Евросъюза. Аз не си спомням някой някога да ме е питал искам ли да ходя в Евросъюза. Вие спомняте ли си такова нещо? Слави, господин Слави Трифонов, какво стана с гласа на народа? Какво стана с правото на референдуми? Или започнаха да идват пари? Нали правише всичко за нас? И само заради нас? Или това обращение май не беше към нас? Май беше към те, дето работят с тебе. Хора, българи, България и чужбина. Време е това правителство да падне. Време е тези хора да излязат от парламента. Време е от народа да излязат обикновени хора, които да изправят на крака България. 35 години гледаме какво правят образованите, умните, красивите, експертите. Унищожават държавата. Глад, немотия, избягали хора в чужбина, млади, работоспособни, оглупяване на населението, унищожаване на образователната система, тотално унищожаване на леката и тежката промишленост в България, разпродаване на ВЕЦ-ови, ТЕЦ-ови електропроизводителни фирми, унищожаване на плодородна земя, унищожаване с монтаж на перки и на солари и на тем подобни глупости. Нехайство за природата на България. Унищожаване на земеделците и животновъдствите в България. Убийство. Време е тези хора да си вървят. Било каквото било. Да се взимат чукалата и да се махат. Докато все още могат. Господа от опозицията, спрете да се занимавате с глупости, междуличностни дразги, къвги и плюене. Проблема е много сериозен. България си отива. Ако България си отиде, от вас вече няма да има нужда. Отиде ли си България, от опозиция няма нужда. Обединете се и свалете това правителство. Махнете тези хора оттам.
Направете го по мирен път. Защото ние, българите, ще го направим по трудния начин.